YouTube и ако не сте влязли, почвам поредица на апдейт на Skyblock. Апдейтите ги правих аз и още един. Има и апдейти в Nether, както виждате, започвам с тези. Там има ферма за картофи и морови, там ще изненада. А Пясъчния остров е осветен, защото гледах едни клипове, където Skyblock-овете нямат както. Ами добре, да продължавам. Ще съберем първо дървото. Така, сега ще чупим листата и да пуснем саплинга. Готино. Така, да се време сега всичкото дърво, паднаха ни 3 саплинга, аз съм доволен. Да, не знам защо има лак. Значи ако чете сега. Да, тук ще е лак. Тук ще начинаме така лака. Ще западна. Бяхме с кофа, кирка. Бяхме с кофа, кирка. Изведа. Кофа, кирка и едно дърво. Дърво, кирка. Хубаво и ще. Дай кофа. Защото за кофта не ме яд, защото знам какво има под числовете. Добре. Кирка. Търк.
паузирам докато събера калостон, че няма смисъл да ме гледате как събирам калостон. И така, паузирам. Върна се, събрах половин стак и ми свърши кирката. А, 42. Така. Така. Лагва, не мога да си поставя кълостол на кратинга. Така. Сега. Обаче. Видяла, видяла. Попитах, защо сме бързали с надяване.